Здравейте, приятели! Днес ще направим един ритуал с едно много интересно заглавие и той се казва "Вола рие, на гърба му пада". Тоест ще пукаме пуканки и ще не просто ще топираме пирошината на гугутките, направо ще ги оставим без пирошина. Тъй като тези програми, които ще пуснем в момента, са ядрена бомба, така се наричат, като ядрена руническа бомба, с която тотално ще ги изпепелим и ще ги обезкостим. И това са такива нагли врагове, които ще изчистваме, такива, които въпреки че ги наказват, продължават да вредителстват, занимават се денонощно с нас и е дошло време вече да се отървем от тях безвъзвратно и да приключим с магическите атаки и войни. Като изпращаме тези войни във Висшия съд, за да бъдат прекратени и съответно враговете да бъдат наказани. В същото време ще се изчистим от много силен негатив, който е правен поръчково и който е родов и такъв, който е стар и трудно се чисти. За да можем да преобърнем съдбата и да изплуваме. Използвам сега да наблегнем повече на ритуалите, като снимам видеото в подходящо време, така че да хванем портала, защото сега в този лунния портал на двойките съдбата се променя много бързо и ни дават възможност да се освободим от негатив, който преди е било невъзможно да се освободим от него. И затова сега малко повече газ с ритуалите. Това е времето, в което е хубаво да проявите повече упорито, за да може да се промени живота към хубаво. Всички, които до сега са били в застой, това е момента, в който съдбата може да се промени. И сега ще чистим първо едно въздействие, което се нарича переклад. Переклада е когато, примерно, един човек е болен и вместо да се лекува, да се изцелява, си прехвърля болестта на друг човек, той оздравява, другия човек се разболява. По същия начин се прехвърля бедност, нещастия, проклятия, магии, всичко, което е прехвърлено, ние ще го изчистим и ще го върнем на неговия собственик да си го отработва сам. Подобни въздействия правят много често черните практици, тъй като получават наказания от висшите сили, не могат да се почистят и единственият начин да се освободят е като прехвърлят този негатив на някой друг. Тъй като легално не могат да се освободят, бял практик може да прехвърли негатива в земята, на камък, да помоли духови на дърво, да му помогнат и прочее, обаче тъмните практици не могат да се изчистят от негатива, защото висшите сили не разрешават. И затова разни такива, не само практици, но и разни лоши хора, които са наказани и не могат, нямат право да се почистят, прехвърлят своите наказания и негатив на други хора. Виждате ли какво става? Колко переклад има. Може да се прехвърля старост, когато някой не иска да остарява, иска да изглежда млад, прехвърля си старостта и краде младостта на другия човек. Прехвърля се бедност, също така. Пъпки могат да се прехвърлят, проблеми всякакви. Примерно може да видите, че на вас лицето ви се разваля, излизат ви някакви пъпки, вие до сега никога не сте имали пъпки, вашата пъпчива приятелка изведнъж почва да хубавее
и започва да ви разказва, че е открила някакво невероятно лекарство или терапия, с която се оправила пъпките. Дрън. Нали, това също е вид переклад. Така, със силата на руните призовавам и този свой ритуал със сила напълням, със силата на Один, със силата на всички богове и богини от Асгард, със силата на Висшия съд и със силата на съвета на девите и силата на съвета на девите, както и на канала Валкирия и всички сили, които стоят зад него. Силата на този став, чуждите неудачи, болести и старост, както и всевъзможни други прихвърлени переклади, нещастия, трудности, зла съдба, болести, всичко, което не е на, кажете своето име, и му е прихвърлено от когото и да било, го изпращаме обратно на този, който го е изпратил. На, кажете своето име. Кажете отново своето име. От нещастия, изпратени чрез переклад, избавяме. Радостта, красотата и здравето на, кажете своето име. Възвръщаме, както и всичко, което е било отнето, обратен път към, кажете своето име. Няма, крепко и завинаги се затварят пътищата на обратно и се защитава, кажете своето име, от възврата на переклада, огражда и предпазва от нови беди и защитава, кажете своето име. Моята работа, мою работу не переделать, не перебить, как сказала, так-то мой быть, только в моей власти работу рун отменить в любой день, в любой час, когда захочу. Моя работа гладко пройдет. Ни, кажете своето име. Ни, кажете имената на своите близки. Никакова вреда не принесет, как но е сказана, так изпълнена, все му быть истина. Връщаме всичко безвъзвратно и завинаги и запечатваме този, който прави така, да не може повече да го прави на друг човек. Истина. И го предаваме във Висшия съд. Връщаме обратно откраднатата съдба. Така. Силата на руните призовавам и своят ритуал със сила изпълвам, със силата на Один и всички богове, богини от Асгард, със силата на канала Валкирия, със силата на Висшия съд, със силата на съвета на девите, със силата на съвета на 12-те, както и със силата на кармичния съвет и всички сили, с които работя. Със силата на този став връщам
откраднатата съдба на, кажете своето име. Всички блага, всички права, с лихвите ги връщам, като примахвам всички чужди неудачи, болести, старост, нещастия, самота, бедност, негатив, проклятия, порчи. И ги изпращаме обратно на този, който ги е изпратил на, кажете своето име. Кажете отново своето име. От нещастия, изпратени чрез всякакви ритуали и въздействия на кражба на съдба и подмяна на съдба, избавят радост, красота и здраве на, кажете своето име, както и съдбата, която е дадена от боговете, връщат обратна дорога към, кажете своето име, накрепко запираят, кажете своето име, от възврата на негативното въздействие, кражба и подмяна на съдба, ограждаят, охраняят и отново беда защитава. Мою работу не перебить, не переделать, не перебить, как сказала, так тому и быть, только в моей власти дорогу рун отменить в любой день, в любой час, когда захочу. Моя работа гладко пройдет, ни мне, ни моим близким, никое во вреда не принесет, как мной сказано, так изпълнено, всем быть истина. Дадения став работи без вреда, никаква, за, кажете своето име. И кажете имената на своите близки и домашните любимци. Връщаме обратно своята открадната съдба. Кажете своето име. Наказваме тези, които са крали нашата съдба, нашите блага. Предаваме ги на Висшия съд. И получаваме защита от повторно посегателство. Напълно се възстановява в името на Один и всички богове богини от Асгард, Висшия съд, Съвета на девите, Съвета на 12, канала Валкирия, съдбата на, кажете своето име, както и всичките блага, права, способности с лихвите. Сега ще почистим родов негатив. Даденият став изгаря и унищожава всички стари родови блоки, замки, печати, наслана и приобретенен негатив, програми и подпрограми по мъжка и женска линия на рода на, кажете своето име, пречещина, кажете своето име, да приема в живота в пълна сила своите предци и рода. Дадения став в името на Один и всички богове богини от Асгард, всички сили, които покровителстват Валкирия, Съвета на девите, Съвета на 12 и господарите на кармата, до комфортно за, кажете своето име, ниво без вреда на физическото, психическото и материалното здраве. Аз моля, аз знам, аз приемам. Така да бъде истина.
Даденият став работи с силата на природните стихии, черпи от космоса и от враговете на, кажете своето име. Работи до пълното изпълнение на поставената пред него задача, след което ще се освободи с любов и благодарност. Благодарим! И сега ще пуснем атомната бомба и ще скубим гугутките, ще ги опърлим, ще ги изпепелим и ще се отървем от тях, като дадената програма работи много силно, просто изпепелява всичко в радиус от доста километри. Много бързо и силно изчиства негатива от човека и спомага за бърза трансформация, бърза промяна в живота. Като изчиства всички, които пречат. И то така хубаво ги причуква, че ми става хубаво на душичката моменталически, като си помисля. Много обичам, когато висшите сили ми разрешат да правя такива работи. Така. Ще си казвате само името, когато ви кажа. Нали, когато опукваме гугутки, не се говори на глас какво им правим. Няма нужда да си казвате враговете, защото висшите сили ги знаят кои са. Започваме. Кажете своето име. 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 Кажете имената на всички свои близки. И домашните любимци, както и без вреда на всички доброжелателни духови същности и същества, които са в полето на кажете своето име. Кажете своето име.
Кажете своето име. Конкретният ритуал може да се гледа всеки ден, ако ви понася добре. Ако не, се гледа през 3, 7 или 10 дена. Много е силен. Може да имате странични ефекти. Ако имате много негатив, само тогава има много странични ефекти. Ако нямате много негатив, тогава може да няма странични ефекти, може да ви се спи, може да имате главоболие, да проявите настинка, напрежение в чакрите, емоционална нестабилност може да се прояви, но после ще излезете много бързо на ново ниво. И естествено ще чувате непрекъснато новини за прекрасните гугутки, къде и как са си го получили. Гледа се на принципа на всички други ритуали. Един път, като сте го гледали и сте си казали името, можете да спите на него, може със звук, може без звук да се гледа. Когато е без звук ритуала, екрана да е срещу тялото, макар че съответните ритуали, моите всичките ритуали са на квантово ниво, дори да не присъствате в стаята и да пуснете плейлистата с ритуали в друга стая, вие да си вършите работата, работят дори без звук. Може със звук, може със звук, работят на квантово ниво и чистят. И ви очаквам естествено с добри новини. Чао, чао!